най-голямото ни притеснение е във връзка с така наречените дефилири от коли на празнуващи. Там ние осигуряваме пилотираща кола и съответно кола, която да затваря колоната с оглед безопасното преминаване през кръстовището на град Монтана. Като по принцип нашето желание е маршрутите да бъдат съгласувани с нас с оглед най-малко конфликтни точки по време на преминаването през града. Като включително по време на тези дефилири стриктно се спазват правилата за движение по пътищата от балуващите, т.е. дори в този момент е забранено показването им през прозорците или през люковете на автомобили. Най-големите ни притеснения са във връзка с шофирането в нетрезво състояние. В тази насока са най-големите препоръки и желателно е човека, на който ще бъде поверена отговорността да шофира превозните средства, да не употребява малко силно. Желателно ли задължително? Задължително. А ние вече сме там, за да контролираме дали това се спазва. Ами добре, да ви пожелаем успехи и да се живи здрави всички добре. Дано. Дано всичко мине без происшествие.